Обсъждаме и приемане на решение за предложение за произвеждане на местен референдум. Уважаеми колеги, знаете, че съгласно закона за участие на гражданите в държавна власт и местно самоуправление, този закон има съответните изисквания, които казват така, че постоянните комисии в Общинския съвет следва да предложат проект за решение и становище до Общинския съвет относно докладната записка. Затова първо ще ви прочета становищата на комисиите, които на постоянните комисии на Общинския съвет. Водещата комисия, икономическа политика, бюджет и финанси, отрицателно становище. 3 против, 1 въздържал се. Комисия ТСУ, отрицателно становище. 1 против, 2 въздържали се, 2 в зала. Комисия по здравеопазване, отрицателно становище. 3 против. Комисия по образование и култура, отрицателно становище. 2 за, 2 против, 1 въздържал се. Комисия по спорт, няма становище. Тъй като, съгласно закона, казах вече, комисиите следва да изготвят предложения за решение, такова не е изготвено. Затова аз помолих юриста на Общинския съвет и Общинския съвет и заедно с него, и най-вече той, разработи проект за докладна записка и проект за решение, защото ние не можем да разгледаме нещо без да има проект за решение. И което това решение ще ви го прочита. Докладна записка от инженер Костадинов, председател на Общински съвет Дуплица. Уважаеми Общински съветници, в регистра на Общински съвет Дуплица е внесено уведомление номер 234 от 23 март 2024 година от Виктор Методиев Мантарков, председател на инициативен комитет, създаден с цел провеждане на местен референдум. Предложението за произвеждане на местен референдум е със следните въпроси. Първо, желаете ли ВИК Дуплица да стопанисва, поддържа и експлоатира ВИК системите и ВИК и съоръженията и да предоставя ВИК услуги на територията на община Дуплица? Второ, желаете ли община Дуплица да напусне асоциацията по ВИК на обособената територия, обслужена от Костадинска вода, ЕОТ, град Дуплица? На 25 юни 2024 година в регистра на Общински съвет е входирано предложително писмо № 406 от инициативния комитет в едно с приложени 482 бланки с налични 5117 подписи. Подписката е внесена и в структуриран електронен вид, като съдържа данните на гражданите, положили съвръчен подпис в последователността, в която са вписани в подписката. Един брой USB флаш памет с файл на Excel. Във връзка с гореизложеното и на основание член 29 алинея 2 от закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, подписката в структуриран вид, един брой USB флаш памет с файл на Excel, бе изпратена за извършване на незабавна служебна проверка на териториалното звено на главна дирекция гражданска регистрация и административно обслужване към Министерството на регионалното развитие и благоустройство. На 19 юли в Общински съвет Дуплица бе получено писмо с приложен към него протокол от 16.07.2024 за извършена проверка на подписката за провеждане на местен референдум на територията на община Дуплица. Видно от протокола са проверени 5117 подписа. Установени са 762 некоректни подписи. В същото време общия брой коректни записи е 4355. В протокола изрично е посочено, че общия брой лица с избирателни права, които имат постоянен адрес на територията на община Дуплица, към 25 юни 2024 е 39852. Съгласно член 29, алинея 4 от закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местно самоуправление, Общинския съвет обсъжда подписката, когато тя отговаря на изискванията по алинея 1 и 3 и по член 27 и 8, както е в конкретния случай. В изпълнение на член 30, алинея 1, уведомих за внесената подписка общинските съветници. Определих водеща комисия, а именно постоянната комисия по икономическа политика, бюджет и финанси за нейното обсъждане и насрочих заседание на Общинския съвет в срок до един месец от постъпването, а именно 8 август 2024 година. Съгласно член 30, алинея 2 от закона, от правилника за работа на Общинския съвет, постоянните комисии и кметът на общината бяха длъжни да обсъдят предложението и да представят становищата си не по-късно от 3 дни преди заседанието на Общинския съвет, както и проект за решение,
Кметът бе уведомен за това свое задължение с мое писмо, изходящ номер 470 от 23 юли 2020. В резултат на това постъпи от кмета на община Дубица писмо с входящ номер 487 от 31.07.2024 година с план сметка за организационно-техническата подготовка за местния референдум. Постоянните комисии кмета на общината не представиха на председател на общински съвет проект за решение съгласно императивната норма на член 30 алинея 2, съгласно член 27 алинея 2 от закона за пряко, от закона за... Извинявам се, секунда. Да го изчита точно и стара се да бъда точен, защото може да се стигне до дела. Моля да ми извините за секунда. От закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, Общинският съвет следва да приеме решение за произвеждане на местен референдум, тъй като това е поискано от инициативен комитет с подписка, съдържаща подписите на не по-малко от 1/10 от гражданите с избирателни права в община Дупница и не противоречи на ограничението по член 26 алинея 2, доколкото с местния референдум не се решават въпроси на общинския бюджет относно размера на местните данъци и такси и на правилата на вътрешните организации и дейност на Общинския съвет. В тази връзка внасям настоящата докладна записка за приемане на решение за провеждане на местен референдум с въпросите, по които следва да се проведе гласуване. Съгласно член 30 алинея 2 от закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, предлагам с решението на Общинския съвет да се утвърдят и образците от книжата на референдума. На основание член 33 алинея 1, в решението си за произвеждане на местен референдум, Общинския съвет одобрява разходите за организирането и финансирането от общинския бюджет за тази цел, като предлагам за утвърждаване внесената от кмета на общината план сметка. Предлагам също така кмета и общинска администрация да осъществят организационно-техническата подготовка за местния референдум, съгласно член 33 алинея 2 от закона. Предвид по изложеното и на основание член 27 алинея 2, във връзка с член 27 алинея 1 точка 3, във връзка с член 30 алинея 3, алинея 4, алинея 5, алинея 6 и член 33 алинея 1 и алинея 2 от закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местно самоуправление, член 21 алинея 2, във връзка с член 21 алинея 1 точка 20, от закона за местно самоуправление и местна администрация, предлагам Общински съвет да приеме следното решение. Общински съвет Дупница одобрява предложението на инициативен комитет с подписите на 4335 граждани, представляващи не по-малко от 1/10 от гражданите с избирателни права, които имат постоянен адрес на територията на община Дупница към 25 юни 2024 година, момента на вписване на предложението в регистра, входящ номер 406, за произвеждане на местен референдум на територията на община Дупница за отговор с да или не на въпросите. Първо, желаете ли ВИК Дупница да стопанисва, поддържа и експлоатира ВИК системите и съоръженията и да предоставя ВИК услуги на територията на община Дупница? Желаете ли, второ, желаете ли община Дупница да напусне асоциацията по ВИК на обособената територия, обслужвана от Кюстендилска вода, ЕООД, град Кюстендил? Второ, Общински съвет определя 6 октомври, неделя, 2024 година неделя, за дата за произвеждане на местния референдум. Трето. Общински съвет Дупница утвърждава образци на книжата за произвеждане на местния референдум, съгласно приложение от номер 1 до номер 33 към настоящото решение. Четвърто. Общински съвет Дупница одобрява разходите за организиране и финансиране на местния референдум, които да се осигурят от Общинския съвет бюджет, съгласно план сметка, представляваща неразделна част от настоящото решение. Пето. Възлага на кмета на община Дупница и на общинската администрация да извършат организационно-техническата подготовка на местния референдум. Шесто. Възлага на кмета на община Дупница да проведе информационна кампания съгласно изискванията и проведе и начин, определени в член 34 от закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Колеги, чухте това, което подготвихме с юриста на общинския съвет, господин Милен Попов. Искам веднага да му благодаря, защото вие чухте приложение от номер 1 до номер 33. Голям труд положи юриста, нескромно искам да го поздравя за това нещо, така че сега, прочетох ви становищата на комисията. Преминаваме към дебати по същество. Моля, имате думата. Господин Мантаков.
Колеги, тъй като сме аналогови, както забелязвате, моля ви само, ако има предложения, които следва да бъдат подлагани на гласуване, подгответе ги, за да ги дадем на секретаря да ги подготвим. А защо сме аналогови? Това е въпрос. Уважаеми колеги, уважаеми съветници, уважаеми господин Клете, уважаеми господин председател, вие бяхте много изчерпателен в представянето на проекто решението. Аз само искам да разясна, както вчера споменах пред мените, значи, появиха се мнения, че ще гласуваме против референдума или не. Законът, както подчертай председател, член 27, алинея 2, казва, след като имаме 10% събрани подписи и те са признати, ние в случай имаме 11%, на днешното извънредна сесия ние трябва да гласуваме датата. И защото ни упрекват в така спекулации, че го правим с предизборна основа, моето предложение, господин председател, ако може датата да се насрочи на 22 септември, която също влиза в рамките на това. Това ми е основното предложение. Другото, което Общинския съвет в случая пак в член на 31 алинея 2 може да откаже само провеждането на референдума в случаите по член 26 алинея 2. Нашите въпроси не касаят нито бюджета, както спомена господин председател, нито местните данъци, нито правилника на Общинския съвет за неговата дейност. Това са ми уточненията и моля да ги вземете предвид в предстоящото гласуване. Благодаря. Благодаря. Господин Ивайло Петров. Уважаеми господин, уважаеми господин председател, уважаеми колеги. Първо искам да кажа, че както аз сигурно съм, че и доста от вас уважавам да кажа дума като демократичен инструмент за решаване на даден проблем. Но както на комисия, на здравна комисия, на която съм председател, така и след хората да възникат множество въпроси, на които няма кой да даде отговори, а това поражда съмнения относно какво ще доведе провеждането на този референдум. И отново ще накараме или добричани да се чувстват излъгани, и не само тези, които са се подписали за референдума, а и всеки един, който се надява на една по-добра ВиК услуга или желая по-хубава вода във всеки един аспект. И ако има кой да отговори на, въпросите дали са правилно зададени въпросите за референдума, дали предвидената сума от 217 000 лева за осъществяването на референдума са хвърлени пари на вятъра, или вместо да бъдат платени заплати във ВиК или да бъде подобрена някоя услуга. Казвам услуга и се сещам от миналата сесия господин Гущеров разкритикува, че нямало кмета на село Крайнодол. Сега го виждам, че е тук. И се сещам, че без никакви фанфари кметския наместник заедно с кметското ръководство направиха така, че в селото да няма воден режим. Господин Гущеров, знам, ще направите реплика. Вие това не го споменахте, а се опитвате да го нападнете като че не присъства на сесията. Само казвам, че това, искам само да кажа, че това е само една подобрена услуга, която може с тези пари да бъде правена. Иначе относно самия референдум възникват множество въпроси, на които определено няма кой да даде отговор, а отговорите на тези въпроси определено така по-компетентно мнение ще създаде за всеки един от нас относно самия референдум и неговите последващи действия. Благодаря. Благодаря ви. Госпожа Дахова, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги общински съветници. И аз имам няколко въпроси в допълнение на това, което колегата Петров каза, тъй като тази докладна
беше гледана на комисия. Там се запознахме по-подробно с нея. Знаем за референдума доста отдавна от колегата Мантарков. Съответно, въпросите са ми към носителите на самата докладна, респективно към господин Мантарков като председател на инициативния комитет. Преди да си задам въпроса, искам малко да обобща това, което аз разбрах последните седмици, докато се коментираше това дали ще бъде минало успешно референдума и какво следва след това. Първото, което разбрах, ако изкажем една хипотеза, че на 22-ри, както каза колегата Мандарков, да сменим датата, излезнат докничани и гласуват. Колегата на адвоката на Общинския съвет, който отсъства днеска, казва на комисия, че да, адвокат Попов каза, че трябва да гласуват, да гласуват на референдума между 15 и 16 хиляди човека, за да бъде валиден. Това са 40 под закон, това са 40% от гласоподавателите на последните, имащи право на глас на последните избори. Ако приемаме хипотетично, че излезнат между 15 и 16 хиляди души и гласуват да, с да, и този референдум премине успешно. Отиваме на сдружението в БК асоциация. Където на сдружението, пак от адвокат Попов, ни беше обяснено, че там като членове, които са 8 общини, а деветия е областният управител, община Кюстендил, община Бълбда, община Кочерино, община Рила, община Вълшева, община Невестино, община Трекляно, трябва да, включително и областния управител, всички трябва да гласуват за излизането на ВИК Дупница от ВИК асоциацията. Тук възникна вече първия въпрос, как ще накараме всички тези общини да гласуват за излизането на ВИК Дупница от асоциацията, защото трябва да имаме 100% глас, 100% резултат за излизане. И респективно от това, което чух от колегата Мантарков, нали, с новия закон, който е предложение и така нататък, се гледа в комисии, и ако се смени закона, пак казвам хипотетично, ако се смени закона, да предположим, че ние излезнем, гласуват тези общини, излизаме от ВИК асоциацията. И идва момент, в който се връщаме в положението преди няколко месеца, когато ние си имаме едно ВИК дружество, общинско, с задължения, които кмета в докладната следващата, която приехме да гледаме, беше написал около 3 милиона лева. И тук имам една малка сметка, която си направих, проста сметка. Тъй като когато направихме събранието с инженер Нешев и инженер Милушев, какви са задълженията, какви са приходите и разходите, това беше януари месец, съм си записала, че приходите за един месец са 150 000 лева на ВИК Дупница. В един момент ние ще се окажем, че тези задължения от 3 милиона лева трябва да се плащат от някъде. Съответно въпрос е откъде ще бъдат платени. При положение, че има и приходи, да кажем, че законът проработи, след като излезнем от ВИК асоциацията, ще имаме шанс да си дигнем, евентуално ако се промени закона, ще имаме шанс да си дигнем и цената на водата. Да кажем, че приходите ще нараснат двойно до 300 000 лева, но до 5 милиона, докато докато се оправят всички задължения, как ще накараме първо служителите да стоят без заплати толкова месеци, защото със сигурност няма да взимат заплати? Как ще обясниме на хората, че ние нямаме средства да изкърпиме дупките и да направим, ето, на хората отвън, които са от Самураново, да им направим водопровода или да им направим водохващането, защото ние трябва да плащаме задължения.
Това са ми въпросите към председателя на инициативния комитет, защото в крайна сметка ние намираме едно решение, излизаме от ВИК асоциацията, но след това трябва да имаме план как продължаваме по-нататък. Госпожо, да. Благодаря ви. Кой имате на усилите? Да, това ми беше. Благодаря. Добре. За реплика. За реплика, дуплика, лично обяснение. Благодаря. Заповядайте за реплика. Да. Може ти от място, може ти от трибуна. Колешки, да, въпросите са изчерпателни. Това, което искам, нали като отговор да ви дам, това е първата крачка. С референдума хората си изявяват воля. Тогава областният управител нека гласува. Нека гласува против. И очакваме, че те ще гласуват против излизане на община Дупницата асоциация. Тогава молбата ми е към господин Дайнов. И това е първата крачка, която трябва да направим. Ако гласуват против, имаме вече фирма за правни услуги. Първата им задача да се възложи, да заведат веднага дело срещу този отказ, че са съдебни бит. Относно ВК, персонала и екипа, който ако си запазим на нашето дружество, то ще се създава наново. Господин председателя спомена, че в момента са останали трима човека. Там ще трябва специалисти, които трябва. Ще търсим начин. Но при сегашната ситуация, аз и вчера го споменах, на 2027 година Европейския съюз не предвижда една стотинка едно евро финансиране за нашите общини тук. Дупница, Кюстендил, Благоевград, включително като област, за отпускане, за финансиране с европейски пари на водни обекти. Значи до тогава какво трябва да очакваме? Трябва да се справяме сами. Това е истина. И вместо парите, които си ги инкасираме тук, си ги ползваме, което е писло, освен заплатите, за по-лека възстановяване и ремонт на мрежата, ние трябва да ги даваме на Кюстендилското ВК да си покриват на техните работници заплатите. Защото те и в момента са с 100 човека над и ние затова им трябва да се покриват заплатите на цялото ВК дружество. Ако ви задоволява това отговор, ако сте съгласни с мен, го приемете. Благодаря. Други желащи. Господин Раков, за изказване. Заповядайте за изказване. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Поет, уважаеми общински съветници, уважаеми господин Атаков, обръщам се към вас, като идеята на този референдум е да мине най-вероятно и вашата идея в инициативния комитет. 21 септември е една бележита дата в историята на България и тогава се падат 4 почивни дни. Мога да ви гарантирам, че половината град ще бъде по плажовете в Гърция. И няма абсолютно никакъв шанс да се стигне до избирателна активност, която е необходима. Моля, мислете хубаво датата. Отделно се разходват пари, които не знам кой ще ги плаща за този референдум, но се очаква насрочване на нови избори парламентарни. И мисля, че президентът трябва с тия дни да насрочи изборите, кога ще бъдат, да се обмисли дата да бъдат референдума само с изборите, когато да може да се получи една по-голяма избирателна активност. Това е моето предложение към вас, да го обмислите, за да бъде по-рентабилно. Благодаря. Благодаря. Вие, Раков, ако ми позволите. Господин Атаков, а на лоба ви сме все пак не издигаме ръка, нека ще спазвам заповядайте за реплика. Да. Предложението ми за промяна на дятата относно упреците, които се опитват да ни и внушенията да ни втълпят, че ние го правим с някаква предизборна кампания. Както и господин Градински пред хората от Самураново го спомена, и ние държиме, това е гражданска инициатива, и ние, въпреки че сме от Възраждане, ние държиме да не се политизира референдума. Защото той е референдум за всички нас. Сини, червени, пембени, всеки. За това ми е мотива, за да искам промяна на датата и да няма нищо. Плюс това и хората, гражданите също настояват датите да са различни, да се гласуват отделно за референдума. Това съм имал предвид. Не, подходяща няма да има никой тук зима. Да. Добре. Приключихте. Да. Господин Гушлюк. Уния фрак, който Юлия, парламента и
Господин председател, изказването от името на групата на ГЕРБ, но преди да започна, ще ви попитам защо при тези устройства дигаме ръка, система не работи. Може ли да отговорите и след това ще започна моето изказване. Моля ви, времето тече да продължавате. Добре. Ако има колебания, уважаеми колеги и граждани на Дупница, към днешния ден, дали да се проведе този референдум, с оглед и събитията от последните часове, аз вече нямам нито един мотив или довод, в който да тръгна като останалите колеги да оборвам позицията на колегите, които са инициирали този референдум. И ние от политическа партия ГЕРБ ще го подкрепиме поради една основна причина. Референдума, както и тук някои колеги споменаха, е един механизъм за демократични процеси. И ако тук гражданите в тази зала преди малко от Самураново поставяха въпроса и в изказванията тук на останалите колеги чух два основни довода. Пари и дата. Датата 22-я, господин Раков, е много емблематична, защото е денят на независимостта. И ако ние дупничани отново искаме да покажем на България, както преди 15-20 години, че може да бъдем независими и не държавата да се явява в ролята на мащеха към нашата община. И ще дам един пример. Ние дупничани от 2016 година сме, така да се каже, послушното дете, приема се закон, с оглед икономическата информирано решение взимаме и решаваме да участваме в ВИК асоциацията. Или както се казва, тате ще ми купиш и колело, имам шестици, слушам всички баба и дядо. Да, тате, само че не. Държавата, служебни правителства, кратки мандати, нищо не се случва. Сапарева баня. В абсолютното си право, те като жители на Сапарева баня, но в наше лице те са непослушното дете, което изкарва двойките, което не слуша никой. Тати ще ми купиш и колело, те му купуват три колела, т.е. те продължават да си усвояват пари в ВИК сектора. Така че провеждането на този референдум, уважаеми колеги, когато изтъквате другата причина, финансовата, е много много важно. Да, 220 хиляди или колко хиляди ще струва, на фона на разходите, които господин Дангов си позволява през тези 10 месеца, откакто е кмет, изглеждат смешна сума. Един кмет за заплата 9 хиляди, трима заместници 7 хиляди, селски кметове и наместници в населени места с по 20 души, които предишните кметски управи са си позволявали две села с един кмет. Всичко до това е, как се вика една поговорка господин Рангелов, гледам, че ме гледате, на гол тумбак, чифте пиштови. Адвокатски услуги 200 хиляди, охранителна фирма 700 хиляди. Сега преди малко някои от колегите допуснахте да се гледа докладната за анализ на анализа, т.е. сега ще търсим анализатор на анализатора, господин Георгиев, нищо лично, доказан специалист. Т.е. когато разходите са в полза на дадено физическо лице, не са проблем. Но когато трябва да уважим мнението на тези 5000 човека, които са една доста голяма представителна част от нашата община, ние почваме да търсиме под вола теле. Видите ли, скъпо било, датата не била добре. Към колегите от Възраждане конкретно, по никакъв начин не може, сигурно ще чуя, защото съм чувал и тук такива реплики в залата, че едва ли не сме били коалиционни партньори. Напротив, единствената коалиция, която ние от политическа партия ГЕРБ, това сме коалиция с гражданите. А гражданите на община Дупница искат провеждането на този референдум. И защо споменах, че днешните събития с нашите съграждани от Самураново са допълнителен кос и мотив? Защото тази държава трябва да ни чуе, че в Дупница има проблем с ВИК. Защото до сега се услушва, оглушава ли, не знам каква. Ако ще се приема този закон, господин Табаков, и вие сте така доста активен в темата, трябваше да са го приели, за да знаем какво се случва. Ние стоим в едно разкрачено положение, вече няколко години заради тия служебни правителства. А с решението на много колегите в залата,
може би подведени от мотивите на господин Дангов, да не забравяме декември какво гласувахме. Присъединяване към асоциацията. И ако до тогава бяхме разкрачени, след декември месец не искам да споменавам по-други думи какво направихме. Само и само до година на този областен управител, който все пак, независимо, че има корени от Дупница, ама работи за държавата и исканията и всичките му действия са в интерес на гражданите от другите общини. Аз не знам, господин Петров, дали вие сте избиран от Кюстендил или Невестино, ама аз съм избран от Дупница. И интереса на дупничани е този референдум да го има, за да изразиме ясна и категорична позиция. Да светне червената лампа на тези у София чиновници, които се крият, експерти, какви ли не заместник министри, когато пре въпроса тук е господин Костадинов, а сигурно и сега господин Дангов, като ходи, те се чуват какво да правят. И даже тук с този референдум на господин Дангов му даваме кос да иска пари и да покаже, че гражданите го искат. А без този референдум какво правим? 200 хиляди. Да, 200 хиляди е една огромна сума за една община като Дупница. Но нищожна сума с ефекта и с процесите, които биха довели, ако дупничани наистина искат да покажеме, че сме демократична община и че гражданите могат със своите решения да допринасят за по-добрия начин на живот. Така че, колеги, които ако до снощи, до сутринта сте имали колебания за този референдум, нека не спираме желанието на нашите съграждани, защото ние сме избрани от тях. Аз не съм избран от Бобошево, не съм избран от Треклино, не съм избран от Дрила. И ако преди на първата точка, която дебатирахме за бедственото положение на Саморано, нека припомня на нашите съграждани. Областният управител, който се прави на толкова мило и добър към дупничани, обяви бедствено положение в Рила Кочерино точно заради водата. Така че не виждам доводи, поради които да не обяви бедствено положение, то ни е необходимо, връщам се на темата Саморано, за да може процедурите, процесите, които са свързани, да бъдат максимално бързи и максимално експресни, защото тези хора тук в тази зала, които бяха, не са дошли от голям кеф, а са дошли, защото искат да живеят нормално. И накрая приключвам. Моля ви, уважаеми колеги, ако когато гласувахме заплатата на господин Дангов, сте имали някакви доводи на базата така сърце раздирателните доводи, че той ще дарява половината заплата, сега вложете моето желание да уважиме желанията на хората и гласувайте за референдум. Референдума не изяжда хора, а дава възможност за демокрация. Благодаря. Благодаря. За реплика. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Само да припомня на господин Гущеров, че решението за влизане в ВИК асоциацията не е от декември месец миналата година. И кмета няма тази власт да го взима това решение, както се опитва да внуши. Решението е от 2016 година взето от състава на Общински съвет Дупница към тогавашната дата. Благодаря. Дуплика за Дупница. Правите си дуплика. Уважаеми колеги, господин Павлов, абсолютно сте прав. 2016-та, включително и една част от съветниците от БСП и други, които са представители, гласувахме да влезем в ВИК асоциация. Но 21-та година, включително и ние, а сигурно и вие, гласувахме да излезем. Така ли е? Така ли, господин Павлов? Така че, след като сме видяли, че държавата почва да бъде мащика и по никакъв начин не решава проблемите на Дупница, ние сме 21-та година гласували за излизане. Защо? Ще допоясна. От 2016 до 2021 на базата, отново ще, тъй като искате да получите информация, Дупница получи над 10 милиона благодарение на правителствата 2-3 на Борисов, точно за ВИК инфраструктура. Дойдоха служебните правителства и политическата криза, бяха спряни
и ние като общественици, избрани от гражданите да защитаваме интересите на дропничани, гласувахме за излизане. Коня ни пуска. Областни управител, който най-така допълномерено мога да кажа, че е изключително близък до вашата партия. Ако нещо лъжа, може да му се провери автобиографията, може да се види на кога бил близък. Така че не дейте да ме дърпате за езика и да вменявате неверни твърдения. Така че сега дропничани искат провеждане на референдум. Обществено обсъждане, всички становища бяха отрицателни към този закон. И всъщност за това не можа да влезе. Служебният министър Шишков тогава се опита да го внесе, но становищата бяха просто убийствени срещу този закон и не можа да влезе. Не мисля, че скоро господин Давкова също спомена за новия закон за ВИК. Наистина не мисля, че скоро този закон би влезъл. И по повод за тези служебни правителства, които споменахте, нали, да, седми избори наближават, трябва да припомня, че в пет от тези седем избора вашата партия беше победител и не успя да направи правителство. Направете правителство на България. Благодаря. Ако ви няма. Благодаря. Ако ви няма, Петър. Господин Атак, момент, господин Атак, за какво искате думата? Нямате право, вие не сте правили реплика, да имате дуплика. Вие си изказахте вече веднъж. За лично обяснение, заповядайте. Уважаеми колеги, взимам думата само за нас, защото имам усещане, че останах неразбран. Тук не говорим за пари, не говорим за нищо. Говорим единствено и само за това, че според мен датата е крайно неподходяща, защото няма да има необходимите гласове. Извадете всичките избори, вижте статистиката, избирателната активност. На 22 септември, Баслова, тук аз ще платя после изборите, няма да има повече от 20-25% избирателна активност. Повярвайте ми. Баслова за това нещо. Благодаря. Ако не плати, може. Колеги, понеже няма как да искам думата, публично искам си я сам и сега си я дам. Ако обичате, господин Гущеров, моля за внимание. Взимам думата от името на група, ще направя изказване по темата. От името на група. Уважаеми колеги, първо като председател искам да ви кажа, че всичко това се протоколира и нищо чудно и най-вероятно ще бъде гледано в съда. Затова всеки от вас, който прави различни предложения, мотиви за, против, нека да ги формулирам много ясно. Аз съм имал възможност, бил съм на делата за своя хирург и мога да ви кажа, че всяка една дума се чете и оценява. Затова първата част от моето изказване ще бъде чисто юридическа. Или почти чисто юридическа, за да кажа мотивите и вижданията на нашата група. Писал съм ги сам, така че не ми гледайте, ако би ще толкова струва, колкото съм мога аз да ги напиша. Когато разглеждаме референдум, съответният референдум е съгласно съответния закон. Или когато каквото и да разглеждаме. В случая с референдума, ние имаме съотносимост към закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Когато имаме такава относимост и са изпълнени всички други критерии, референдума идва в предложението за провеждане в случая на референдум идва в Общинския съвет. И Общинския съвет следва да вземе решение. Това, че той е длъжен, не е вярно и не го споделя. Тогава защо идва в Общинския съвет, ако Общинския съвет е длъжен? Първо. Колеги, моля ви в закона, член 26, алинея първо. Искам да ви го прочета. Местен референдум се провежда в община, район или кметство за пряко решаване на въпроси от местно значение, които законът е предоставил в компетентност на органите на местното самоуправление или органите на района или кметството. Сиреч в компетентността на нашия общински съвет, бидейки орган на местното самоуправление. Тук ние следва да ние започваме да разглеждаме въпросите.
Очевидно е, че първият въпрос е, още първият въпрос е не точно зададен. ВИК Дупница няма такъв, няма такова нещо в правния мир, няма такова нещо в търговския регистър и така нататък. Когато говорим за закони и за правила, следва да си има това предвид. Защото ние ще попитаме хората, желаете ли ВИК Дупница да стане оператор, или там, как, извинявам се, както продължава, хората ще кажат да, само че такова нещо ВИК Дупница няма. Очевидно, че вносителите, към които се отнасям с изключително уважение, и аз вече коментирах този въпрос с тях, имат предвид водоснабдяване и канализация ЕООД Дупница. Да приемем, да разгледаме хипотезата, че имат предвид водоснабдяване и канализация ЕООД Дупница. Възникват няколко въпроса. Дали референдумът ще бъде на 22 септември или на 6, или на 6 октомври, големият въпрос е, ще го има ли водоснабдяване и канализация ЕООД Дупница до 22 септември? Няма персонал, няма дейност, няма финансиране. Дружеството в момента се прави точно това. Управителят се опитва да събере каквото може да събере като вземане, да разплати каквото може да разплати на кредиторите и ако не може да се справи, той ще върви към несъстоятелност. Само че ако се обяви несъстоятелността преди референдума, тогава ние какво питаме гражданите? Ще определите ли водоснабдяване и канализация Дупница, за да стопанисва и управлява и така нататък, при положение, че то е в несъстоятелност? Очевидно въпросът е несъстоятелен. Разбира се, вариант за ново дружество. Нека го разберем и този вариант. Така е, трябва да бъдем, както каза Гущов, бойки, борбени, ние бяхме. Бяхме допреди да ни предаде един. Бяхме. Това искахме и да направим. Новото дружество, господин председател на инициативния комитет, колеги, трябва да получи разрешение за воден оператор с територия, съгласно сегашния закон за водите. Трябва да има одобрен бизнес план от КЕВР. Трябва да има разрешение за водоползване от басейнова дирекция. Иначе то не може да събира пари, не може да бъде воден оператор. Тогава се ви връщам обратно към член 26 от закона. Съотносими ли са тези решения към органите на местно самоуправление? Органите на местно самоуправление, общинския съвет, кмета на общината, могат ли да издадат разрешение за водопроводен? Могат ли да одобрят бизнес план? Това ново дружество на каква цена ще продава? Ето това, очевидно, уважаеми господин Мантраков, говори, че този референдум не е относим, въпросите от този референдум не са относими към този закон. Ако вашия референдум беше, желаете ли, кое да речеме, фирма Чистота да стопанисва и поддържа чистотата на град Дупница, там няма лицензия, няма разрешително, няма бизнес план, това е наистина от компетенциите на органите на местното самоуправление. И ние, органите на местното самоуправление, тогава вече трябва да вземем решение. Защото, извинявам се, втория въпрос. Желаете ли Дупница да напусне асоциацията по ВИК? Искам да повтарям колегите. Нали, ясно е, трябва да гласуват всички. Но вижте, има действащо решение от месец 6-21 година. И аз питам, това решение не е отменено. Не е отменено. Три пъти ходи на излизане, три пъти не беше одобрено. Ако ви е смешно, може да напуснете залата. Ако ви е смешно, което говоря, може да напуснете залата. И аз питам господин Мантраков, най-добро намерено, най-човешки, най-приятелски. Ако обаче наистина не съберете 40%, ако не се съберат да гласуват 40%, няма ли да обесилите това вече действащо решение? Няма ли да смалиме силата? Тогава всеки ще излезе и ще каже в стил колегата, еми то, нали вие там гласувахте, то вече, нали референдумът. Разбирате ли мотива ли? Кому е нужен? Втория въпрос, питам аз. Колеги, продължавам към член 26, вече алинея 4. Алинея 4 казва следното. Решението, прието с местен референдум, не подлежи на последващо одобрение от Общинския съвет. Той приема акт, когато това е необходимо за неговото изпълнение. Сиреч, минава референдума, хората гласуват и тогава какво? Органа Общински съвет или кмет трябва да вземе някакъв акт. И какъв акт?
да вземе общинския съвет. Какъв? Разговарях с вас, разговарях с представителя на инициативния комитет, чух колкото да разбера, че и вие нямате план. Така че искам да разберете правилно мотивите на нашата група КОП ВРО. В този вид, по този закон и по този начин, ние не можем да подкрепим референдум и ще гласуваме с въздържали се. Защото политически гласуи на Тарков. Когато хората излязат, колкото и да излязат, и 20 човека да излязат, когато хората гласуват с да, ние ще оставим в тях очаквания, които след това ние не можем да изпълним. Това е основният ни мотив. Това е това, което ни ръководи, защото възможностите за действие, и сега вече преминавам към политическата част от моето изказване, възможностите за действие са свързани с нормативната уредба. Колко години, 3 години подред, говорили половина в тази зала, законът за водите трябва да бъде променен. Чухте, човека беше народен представител и какво се говореше. Сега беше внесен, сега влиза. 20-та година го внесе ГЕРБ. 22-та година го внесоха народни представители, тогава, когато Табаков беше народен представител. Сега отново, уважаеми господин Гущеров, пък към вас, закон е в деловодството на народ събрание. И аз тогава, господин Мантарков, продъних ушите на хората и казах, че само смяна на нормативната уредба, между другото, този закон е прият 2000, е направен 2013-та, прият 2014-та, тогава дали не беше Орешарски на власт, също не помна вече. И аз 1000 пъти казах, включително на депутата от Възраждане и на всички депутати без изключение, без промяна на нормативната уредба, без да се промени закона за водите, където ние нямаме територия, нищо не може да се направи. Референдума относим ли е към този въпрос? Правилно вие сега, вашия депутат внесе след една година и половина, откакто го предложихме, да се и правилно е включил, освен излизане от государството и територията. Стратегията за развитие на водния сектор. Вижте, четете моите изказвания, обаче прочетете и законите и стратегиите. В правилника за финансиране на водни проекти пише, че община, която не е осигурила качеството на питейната вода, следва да бъде глобена по трите директиви на Европейския съюз и това скоро ще застигне България и в частност Дупница. И затова, господин Мантарков, с най-голямото ми уважение към вас и към целия инициативен комитет, защото аз искам да ви кажа, че вие сте положили огромен труд, огромен референдум, това е ДНК-то на нас, на демократичната общност, когато народа да каже това, което иска и това, което каза и Гущеров, да, ние демократите така разбираме. Но когато честно и ясно попитаме хората, когато имаме път за решение, събрали сте 4335 подписи. Там е и моят подпис. Там е и подписа на моите колеги, там е и подписа на нашите съпартици и съединици, които ние агитирахме да гласуват, мислейки, че има ясен план за действие. И затова, в знак на уважение, аз ви предлагам едно друго решение, което вие, инициативния комитет, ако желаете, можете да предприемете и то е работещото решение. В същия този закон, в член 46, вместо референдум, господин Мантарков, има гражданска инициатива. Тази гражданска инициатива може да бъде насочена към местните органи и към националните органи. И там вече, понеже се касае за въпрос от национално значение, както обяснях до тук, вие или ние, ако искате, ние ще участваме заедно с вас, да организираме такава подписка за гражданска инициатива, където да кажем на народните представители да променят въпросата на нормативна уредба, за която говорим в момента. И тогава това е работещото. Обратното, господин Мантарков, колеги и уважаеми съграждани, е ние днес да оставим в хората очаквания, които след това няма да може да изпълним. И тези хора ще дойдат тук, както хората от Саборава. В политиката има тежки дни, днес е един такъв. Ние винаги до сега и аз лично за себе си съм вярвал на моите политически принципи и моята политическа съвест. Когато е трябвало да гласувам, гласувал съм така, както съм преценил. Бях наричан пумпал и какво ли не, днес гласувам, както преценявам съвестта. Дано ме разберете правилно. Благодаря ви. Има ли желащи за изказване и реплики? Желаете ли? За изказване. Заповядайте за изказване. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Кмет, уважаеми колеги. Аз бих гласувал за този референдум. Обаче имам нужда от малко и пояснение.
И се обръщам с въпрос към инициатора. Надявам се, че имате някакъв план за действие. След като, примерно, референдумът бъде спечелен, бъде гласуван, имате ли, задам директен въпрос към господин Мандарков, имате ли някакъв план как да убедите МРРБ да даде положителен мандат на областния управител за излизане от асоциацията? Защото, както и господин Кущеров каза, както и господин Костадинов, вече има действащо решение, което Общинският съвет е взел за излизане. И три пъти МРРБ не пуска община Дупница да излезе от областната асоциация. Вие лично, като, като организатор и като поел лидерството на този процес, имате ли ясен план как да изведете Дупница от областната асоциация? Защото ако нямате, а просто си правите референдум е такъв, абе, ако стане, ще го мислиме после, искам да получа ясни гаранции от вас, а и също и дупничани да получат ясни гаранции персонални от вас, от Виктор Мандарков, че този референдум ще успее. Надявам се, че след този референдум и след тези 200 000 лева, които ще ги дадем за референдум, вие ще имате ясни отговори. Но споделете ги сега тези отговори, преди да направим референдум, защото ако наистина правомощите на Общинския съвет е да предприемете тези стъпки, които вие не знам защо не казвате все още, този план, който го имате, кажете го сега е момента. Защото наистина, ако имате един добър план, аз мисля, че и хората, които не ви подкрепят, ще ви подкрепят. Аз казвам, 80% съм за провеждането на този референдум и сега на вашия отговор всъщност ще взема окончателното решение. Ако ме убедите, не само мен, а и обществеността, че имате ясен план за излизане, лично вие. Защото ако не мине това нещо и ако не може да мине, аз ще ви държа вас лично отговорен. За това, че сте подвели хората, да кажем така. Вие лично може да подведете хората. Поемете ли тази отговорност вие лично, като с името си, че можете да изведете Дупница от ВЕК на асоциацията? От вашия отговор ще зависи моя глас след малко. Благодаря. Да. Момент, момент. Имам право вас една реплика, след това господин Гущеров на реплика и тогава да ще ви дам думата. Моята реплика към вас, господин Дабанков, е следната. Господин Мантарков за мен е един почетен и честен човек. Разбира се, че той иска. Разбира се, че иска. Аз обаче ви попитах репликата на сената, вие го питате, сигурни сте, че МРРБ ще разреши. Аз мога да ви обещава, че МРРБ ще разреши. Само че освен МРРБ, господин Табаков, там има още 7 общини. Всичките участници на асоциацията следва да гласуват за излизане. Три пъти внасяме искане, три пъти община Бобов дол гласува против, три пъти община Кюстендил не дава мандат на кмета да гласува за. Три пъти. Ходихме делегация от Общинския съвет, кои бяха тогава от БСП, но БСП не бяха, но от другите партии бяха. Отидохме да говорим с колегите от Общински съвет Бобово. И те категорично ми казаха в очите. Няма да гласуваме. Вие трябва да плащате дупличани, да може на нас да ни е евтина вода. И затова аз виждам демократичната ми всъщност как се иска да наистина хората да си кажат как тронем. Само че господин Мандарков не може да поеме такъв ангажимент, защото дори да ви каже, ще убеда МРРБ, той не може да убеди всички останали. И второ, и приключвам, колеги, извинете, дори да ви пуснат от асоциацията, приемаме, че излезе от асоциацията. Тогава какво? Аз пък ето този въпрос зададох и ви обясних ясно. Ново дружество, лицензи, вие нали ходите в КЕВР, нали говорихте, може да разкажете и това. Господин Кушкин, здраве. Уважаеми колеги, господин председател, господин кмете, господин Табаков, репликата ми е към вас. Вие сам отговорите на една част от, така да се каже, питането, казвайки, че какво като сме 21-а поискали и след това има три решения. Виждаме, че това не е начина, метода, възможността. Неглижирани сме от държавата, освен нашата община, има и други общини, включително господин Данков има добра комуникация с кмета на Троян,
Госпожа Михайлова, на последната среща на Сдружението на общините с регионалното министерство, именно по темата Закон за водите, е била игнорирана. Тя е заместник-председател на това сдружение. Тя е кмет на една община от нашия калибър. Така че вие вменявате на господин Мантарков, това не е негов проблем. Просто те са с тази инициатива. Ако е на някой наш друг съграждан, това, че господин Мантарков е тук общински съветник, е едно съвпадение, може да го питам. Но ако беше инициативния комитет от граждани, без да присъства общински съветник в него, това не е проблем на господин Мантарков, не е проблем на Възраждане, това е проблем на цялата ни дубнишка общественост. И затова ви призовавам, нека да дадем още един козъл, който кмета, ние като общински съвет, Сдружението на общините, като седнат на разговорите, да кажат, абе, виждате ли, тия в Дупница проведоха референдум, хората искат, като не получават. За да има основание този проблем със саморално, не да искаме бедствено положение, а да веднага да отпуснат парите и съответно другите, но да има изготвени работни проекти. Затова мисля, колеги, че е абсолютно важно и необходимо, независимо от ресурса, независимо от последствията. Това е една стъпка, която да даде възможност да, как да го кажа, да надграждаме, като червената шапчица, как хвърля по пътеката, така е следваща стъпка. Иначе мене гражданите ме питат, а вие какво направите? Ние не можем отидем и да се пиеме в регионално министерство или в Кева. Гражданите като... Върнете се към темата, моля. Това е темата, да, господин Костов. Ама слушайте ме, ако нещо не чувате, моля ме. Темата е дали да се проведе референдума. И аз затова призовавам и вас да промените мнението и останалите колеги, за да може да ни чуе държавата. Държавата в момента спи. Благодаря. Господин Мантарков, не знам как да ви дам думата. Заповядайте за... Лично обяснение. Лично обяснение, да. Лично обяснение. Лично обяснение, само и на господин Тъпак, да отговоря. Значи инициативният комитет свършва от неговите правомощия и правни действия до провеждане на инициативата. А тук в случай ще рече до осъществяване на референдума и неговия резултат. Ние до тогава имаме някакви правни и не знам как точно ги нарека, някакви ангажименти и действия. За гаранция, дето ме питате. Аз и сега очаквам, че като референдума излезе с решение да напуснем на първо асоциацията по ВЕ. Аз и сега му очаквам, че няма да им бъде решение. Затова и призовах господин кмета. Това е трябвало още 21-ва година, това е нашето мнение. Като се отказали от тогава, се тръгна със съдебни дела да се водят и сега нещата може би ще се стоят, защото много време е загубено. Но, пак ти казвам, не очаквайте от държавата пари. В 27-ма година ние тук Европа от нашите бюджети, пък Господ знае кога ще дадат пари за подобряване на услугата по ВИК. Пак ви напомням, че член 27 алинея 2